Здравейте, приятели! Преди да започнем поредния страхотен драфт, напълнен съпрежение и така нататък, ви приветствам и ви по-скоро ви каня да дойдете в Ring Mall на 5-7, точно тази сряда, за да участвате в FIFA турнир Gaming Nights продължава. Аз ще бъда там. Записаните започват от 1 до 2 часа след обяд. Предполагам вече всички сте ваканция. Заповядайте, елате се видим да направим готино събитие и нещата да продължават да се развиват. Аз ще бъда там също така и ще се видим с вас. Ще разцъкаме и FIFA. Наградният фонд на турнира е цели 1000 лева. Елате и се пробвайте. Вход е безплатен. Линк за събитието в описанието, за да може да прочете повече неща и да се чекнете, че ще отидете там. Също така може да го видите линк за събитието в коментарите, ще го оставя, за да го видят повече хора. Благодаря ви отново. На 5-7 съм в Ring Mall София. Входът е свободен. Очаквам ви там. Наградният фонд за FIFA е 1000 лева. Ще има още доста забавления. Заповядайте. Аз съм там, очаквам ви. Дойде време за поредния драфт. Аз съм го започвал така едно тактично. С 9-9 Роналдо, 8-8 Санчес и 9-8 Лионел Меси. Нека това видео събере 1000 харесвания и продължаваме с драфтовете. Благодаря на всички позитивни коментари в миналият епизод. Напълнихте ми сърцето. Загубихме втория матч. Тук ще се опитаме да загубим на третия примерно. Време да започваме. Падна ми се хубава схема 4-3-3. Да видим сега, след като съм избрал Роналдо, Меси и Санчес, кой ще е в средата на терена. Ще се опитам да избирам по-адекватно. Така, средата на терена е безспорния Кевин Дебройне. Просто няма как да не бъде Дебройне. Това е смешно да не го изберем Дебройне. Другото момче, това ще бъде Андер Ерера, който прави добра връзка между другото отзад. Като дефанзивен халф взимаме... Кой да вземе? Ми няма кой освен Шнайдерлин. Нещо малко BPL ми отиват нещата. Ще бъде сложен драфт. Тук взимаме Филипа Луис, без да се замисляме. Ще правим някакви въртки после да ги свързваме, но просто няма как да избираме толкова по рейтед слави футболисти, рейтед слави. Така, Дебюши тук. В центъра на защитата Маркиньос, който е бразилец, ще го вържаме доста сериозно с Филипа Луис. Другият център на защита, това ще бъде Вертонген. Мале, каква манджа направихме? Каква манджа? Манджата е много сериозна. Еден Азар, Неймар. Той е бразилец, Неймар. Или Еден Азар да вземе. По-добре Еден Азара. Че като гледам май ще правим BPL състав. Тук имаме Ел Мухамади, който е... Не, това е Том Хъдълстон, извинявам се. Който е англичанин и ще го вържем много добре в центъра на терена. Тук вече имаме Тоби Алдервейра, от който няма как да не го вземе, за да го вържем с Вертонген. О, какво белгийско дуло в центъра на терена. Така. Лесен е избор, тук се тая, който избереме. Да избереме някой на рейтинг. Яич. Стрито Марсело 9-3. Това е доста апетитно, но имаме и Лейтън Бейнс 9-8-3. Имаме и Алаб 9-8-7, извинявам се, 9-3, пак ще да кажа. Изборът не е никак лесен тук. Дали да вземем Алаба и да го вържем с никой, или да вземем Марсело и да го вържем отново с никой. По-добре да вземе Бейнс, приятели. По-добре да вземе Бейнс. Видял се, че правим BPL състав. Тук Дани Розата, ще го вземе Дани Розата, просто той е страхотен футболист. Сега, единият ни вратар, кой ще бъде? Мале, Петър Чех. Е, бах ти късмета! Какъв късмет! Петър Чех, просто няма кой друг да вземе. И сега, титулярният ни вратар, още по-добър да ни спадне Давид Дехея. Не, няма да се случи това нещо. Като цяло състава е доста сериозен. Бих казал аз. Не е никак лош. 189 драфта. Ще направим наистина на един добър драфт сега. Оху! Пак спецзащитник. Леле, той има убийствен отбор, пичове. Той е целият му отбор от Special Card. Само вратаря му не е. 8-5 кемистри. Това ще бъде труден матч, поне според мен. Ще трябва да играя възможно най-сериозно и да внимавам защита. Дебройне. Майк, той ги уби с топас. Дебройне! И това е 1-0 в 4-та минута на матча. Кевин Дебройне открива резултата. Кевин Дебройно открива резултата още в 4-та минута на среща след това страхотно подаване, след този страхотен пас от Андер Ерера. Вижте отново, късмет имахме тук, но пас му беше изключителен. И Дебройно открива между краката на вратаря. Време е Меси да влиза сега. Мале, къв пас към Меси. Мале, то ги убивате. Тука вече ги уби Меси. Тука вече Меси ги уби и тук грешка. Ще има ли падение тук? Не, спасяване на вратаря. Мале, какво меле стана? Дебройне! Мале, какво спасяване! Леле, какви сте спасявания? Бройне, перфектен пас към Лео Меси! Аре Меси, не така бе, защо си потна толкова силно топката бе? Стига бе човек, колко пропуски ще направя този матч? Това сме го взели матча 5 пъти! Примерно 2 гола и ние наистина пропускаме 15 положения този матч.
Това е безспорен факт. Колко положение пропуснахме. Де Бройне сега! Каква класа от Кевин Де Бройне! Ебола за този удар! Просто ебола за този удар, приятели. 2 на 0 и матчът тук вече е към приключване с тия 5 защитника. Какво изящество при този изстрел? Вижте отново удара на Кевин Де Бройне. Го прегледаме за втори път. Погледнете. Каква класа. Просто е чукна с вътрешния фалц и буквално... Да, Роблес беше далече от топката. Той пазаше вече горния го. Той даже беше тръгнал да ми излиза пича. Беше тръгнал да ми излиза с вратаря, обаче Кевин Де Бройне с втория си гол в срещата е. Добро центрирана топка. Добре на главата на Роуз, който не успя да играе с нея. И това ще бъде засада всъщност. Да, има засада. Той ще левка. Добре, дайте направим една смяна. Пускаме 9-9 Роналдо на място на Санчес нападател. Да, той е левна. Браво, пичове, пича Реджина. Мале. Златан на върха на атаката. Той е драфт, ще бъде труден. Ще се опитаме да го спечелим обаче. 9-7. Мале, Джан Информ и Канте дефанзивни халове. Тия момчета нямат минаване, аз това ви го гарантирам. Удар! Аре бе, Шнайдерлин бе! Мале, това трябваше да бъде гол, бате. Това трябваше да бъде абсолютно падение. Шнайдерлин! Сам е Шнайдерлин! Боже, как беше избутан от Матип! Ай, какви сте глупости бе, Шнайдерлин, да не е... Меси бе! Да не мога да се бутне с един Матип, който даже дори има добра физика горе-долу. Как ме заобикаля с този азар, гол. Какво да направят? Никой не тръгна да го спира. Никой не тръгна да спира азар човек. Той буквално ни заобиколи всичките. Просто пейса е нещо, което няма как да бъде спряно. Опитах се да го догоня, ама той е прекалено бърз. Просто е прекалено бърз този азар човек. Той пич просто няма спиране да е назар. Аз това ви го казвам. Мале, как ми се бъгна с това, ще ми вкара втори гол. Ай, в уста, бе. Айдете, брат! Вкарай де! Стига де! Аре, са, отново съм сам също вратаря. За пореден път съм сам също вратаря, пичове. И пак пропускам! Кво ми се случва, бе? Кво правя, бе? Не мога вкарам един гол! Не, трябва си оправя просто завършити удар. Аз току-що пропуснах 2 чисти положения за 2 гола. Изравнявах резултата буквално. Аре, Санчес! Не може, просто не влиза топката във вратата. Аз какво да направя? Бе, пускам Роналдо на място на Санчес. Ще вкараме, имаме сили, бе. Можем да вкараме гол, бе. Айде, де, човек! Е, какво да направя повече, бе? Айде, Роналдо! Е, бати работата, бе! Какво се случва, бе? Това не е сериозно, хора. Ебе, това беше фал, бе! Това просто не го вярвам! Аз ви казвам, това не го вярвам аз това. Майчко мила, майчице мила, какви пропуски направих тоя матч. Какво прави тоя, ей майко! Направо ме изкарат звън нерви, бате. Аре удар бе! Ето го гола бе! Взимай топката и да връщаме бе, абе взимай топката бе! Азар! 2 на 1, айде момчета! Постана, бе, бата, стигаме! А какви с тия глупости, бе! Това не е сериозно, бе, пичове, бе! Обяснете ми, това сериозно ли е са, бе? Натиграли са ме, били тоя мат сигурно! Погледнете, бе, това пълна простотия! Вижте го Петър Чех, какво прави! Погледнете го, той се удари от Ибрахимович! Погледнете го, какво прави Петър Чех, той гледа топката, бе! Аре, Меси! 3 на 2! Айде, Лионел! Айде, момче, взимай топката! Имаме малко време, не спечелиме тази среща. Удара Кристиано, спасяване! Хайде бе, скочи бе! Не, сега ще ме вкара, вижте го. Браво бе. Какво бе, човек? Абе, какво бе това бе, какви сте глупости бе? Рамо, стоя тумбък Ибрахимович! Какви сте глупости? Загубихме и този матч. Какво да направя повече? Какво да играя сериозно, като пропускаме 40 положения? Ой, форм!
Съжалявам, че отново рейджвам, така надявам се поне на вас да ви е забавно, мен също ми е забавно след това, като се успокоя и го гледам епизода. Моите клипове няма никога да се променят да станат бабешки видеоклипове, в които гледам като пресисал 40 минути и не, това няма как да се случи. Надявам се да ви хареса този епизод и поредена на драфта. Чао, чао и до скоро!